Продължаваме с нашия гост Атанаска Дунева, старши треньор и председател на Клуб по спортни танци Център Голстев. Добре дошли в нашето предаване. Здравейте! Поводът е поредният турнир, който организирате. Ще се проведе идната неделя. Какво да очакваме? Разбрахме, че всъщност ще е на много високо ниво турнирът и ще има 4 отделни състезания в него. Да, така е. В Българската федерация се организират 2 зонови първенства и на пръв поглед самото понятие означава някакъв кръг стеснен от гледна точка на участниците, но в случая става въпрос за зоново първенство, което е отворено за цяла България и неговия смисъл е танцовите двойки, които искат да се повишат танцовия клас през годината в по-висок танцов клас, да участват на него, защото точките, които получават, са удвоени, плюс бонус точка, плюс червена точка. Има такива вътрешни правила в федерацията, които са от значение. Но иначе самата зона е отворена за всички състезатели. Участниците в тази зона са участниците от основата на пирамидата на спортните двойки на федерацията. Най-масово са там двойките. 12 финала ще се проведат в зоналното първенство. Отделно от това ще се организира преди това турнир за изгряващи звезди за танцови двойки и за сингъл, и за момичета. Това състезание е също така мащабно, защото всички начинаещи имат нужда да усетят тръпката на едно състезание, смелостта и психиката да бъдеш на състезателния паркет, да бъдеш оглеждан, оценяван и в същото време да усетиш наградата за труда, който си положил, качвайки се на стълбичката. Сутринта започва с изгряващи звезди, след това ще бъде последвано от състезание за формации. Формациите са различни стилове. В клубовете се правят такива формации за осмислене на повече момичета, повече момчета или повече идеи, използвайки материята на спортните танци, играейки в формейшън с някаква идея на личния треньор. Се оформят тези формации и те също имат състезателен характер. На такива състезания се състезават. След това следва открит турнир за високите танцови класове, майсторските класове от Б, А и международен клас, оформени в 3 групи състезателни за старша възраст, за младежи и за аматьори. Тази година за първи път организирам Купа България в друг формат. Българската федерация по спортни танци го одобри този формат, в който се събират малки и големи от различни групи и класове и се провежда състезание на фона на идеята, че е възможно при по-ниските възрасти да има по-добри двойки в по-големите. И всъщност там е най-интересно на състезателните двойки. Формата на танците е по-занишен, за да може по-ниските класове да участват. Разпределение на 3 възрасти: юноши, младежи и аматьори. Отделно за стандартни танци и за латиноамерикански танци. И за първи път в Стара Загора ще се организира такава купа. Общият брой на очакваните двойки и всъщност или общият брой състезатели, колко очаквате? Сега сме в активна състезателна активна състезателна дейност. Всяка седмица има състезания и регистрацията на двойките започва от вторника, основно. Очаквам масово посещение, защото старанието да го направим този турнир такъв, че да се харесва от всички, е много голямо и се надявам, че ще има над 100 танцови двойки при високите класове. Очаквам много деца в изгряващите звезди, формации. Текуща в момента тече тази регистрация. Нашият клуб ще се представи с 10 танцови двойки активни в различните групи и класове. Отделно в другите състезания 10-15 момичета. Отделно формация от 6 момичета. И така, като обем е добър. Имате много състезания, почти всяка седмица.
кои двойки се представят най-добре и имат най-големи успехи до момента? Тази година финишираха няколко танцови двойки, нови съчетания, които имаха пробни състезания преди 2 седмици. Като съчетания доказаха, че са подходящи. Като класация злато. Надявам се да продължат в този дух. Подготовката е много усилена. Нашият клуб е от елитната шестица на федерацията и има още няколко такива клуба. Когато такъв клуб организира турнир, е по-особена подготовката на всички състезатели. Лично аз, когато ходя в градове, където има елитни двойки от елитни клубове, подготовката ми е малко по-завишена. Както сега ще се получи обратното, но познават се двойките, имат амбиции, всеки си има така мечта да се подреди пред някой или да постави някой зад себе си. Нали? Това ги води напред. Волята е основен фактор и издържливостта, за да стигнеш до финала. Споменахте за изгряващи звезди. Остава ли този проблем повече момичета да се записват да тренират и да има по-малко момчета? Аз си мисля, че никога няма да спре този проблем поради 2 причини. Едната причина е, че във възрастта, в които ги приемаме, момичетата са по-разположени към изкуството. По принцип, не е само танцовото, музикалното, по принцип. Момчетата на тази възраст имат нужда малко повече от раменете на родителите, защото в днешно време родителите малко са объркани или притеснени от факта, че този спорт е повече женски, отколкото мъжки. И си мисля, че мъжете или момчетата се изграждат като мъже, ако тренират, да речем, по футбол или бойни изкуства или от този род мъжки спортове. За тях искам да кажа следното нещо, че чифтовите спортове са най-високо в класацията поради простата причина, че в живота човека в двата пола е най-същественото нещо на Земята. Второ, когато са създавани тези танци са тръгнали от салонните танци, тръгнали са от фолклорните танци, където са се забавлявали хората от двата пола. Не само жени и не само мъже. Второ, всички деца имат нужда да работят на музика и да спортуват. Спортните танци дават тази възможност не само да се забавляват като хоби, не само да развиват своите физически качества, отделно като момчета, отделно като момичета, а и да каляват психиката си, избягвайки от напрежението в училище, от напрежението на улицата и от всякъде. Момчетата в нашия спорт са най-красивите мъже, независимо, че когато трябва да пристъпят гримьорната, за да се гримират, защото това е изкуство и задължително трябва да излезеш на сцената гримиран и различен и допълнително красив с тоалетите, в които са в изкрящи цветове, които изискват по-силен грим. Това не означава, че те имат женски лица. Трето, мисля, че когато стоиш до женския пол, точно тогава могат да изпъкнат мъжките черти. Не искам да подчертавам, че притесненията им са излишни, а просто споделям, че са абсолютно неоснователни. Втората причина, поради която момичетата винаги ще бъдат повече, е красотата на самия спорт, които те бързо го забелязват. Нормално е суетата женската да, независимо на каква възраст, да се спира чрез зрението на красивите неща. Красива визия, красиво движение на тялото, красива униформа, красиви костюми, красиви стъпки, красива атмосфера. Но този спорт събира много красоти на едно място. Второ,
В нашия спорт се танцуват не само латиноамерикански танци, танцуват се и стандартни танци. Това са танци извадени не от улицата, а от салонните танци на времето. Ви знаете, кои хора са танцували такива забавни танци и с какво са били облечени. Например, униформата, фрак. Можете ли да ми кажете къде може да се облече, освен, да речем, в операта? Няма другаде къде. Един мъж с женско лице никога не би си поставил фрак. Това е привилегия да се видиш в историята на танца точно като кавалер, точно като мъж, точно като джентълмен, различен от всякъде. И тази втора причина, поради която винаги ще има момичета повече в нашите клубове, я допълвам и с това, че специално в нашия град има много хубави момчета и момичета. Обаче спортовете, има и други спортове. Футбол, 30 школи по бойни изкуства. Вие сами разбирате, че те си имат магнетичност по-своему. Да, има и родителите, още в много ранна възраст, в детските градини, когато те правят своите приеми, ги насочват там. Но рано или късно, те не всички могат да станат футболисти и хора на бойните изкуства. Даже аз лично с колегите, някои по бойни изкуства, много добре се разбираме, защото те самите забелязват, че понякога момчетата тренират и танци, и бойни изкуства, и танци, и футбол. Аз имам такива момчета, много добре се развиват. Бягайки във футбола, те развиват гръден кош, дишане, издържливост, якост на краката, бързина на ходовия механизъм. Те се допълват. Не ми пречи нито футбола, нито бойните изкуства. Докато съм чувала колеги да казват, че момчетата, които тренират бойни изкуства в съчетание с спортни танци, с отлична кондиция, което е напълно и разбираемо. Състоянието на духа, ви знаете, е много ценно, когато трябва да се концентрираш да направиш някакво сложно движение, а пък мозъка трябва да е в абсолютен покой. Единственото оръжие, което може да се използва, това е музиката. Музиката променя химията на кръвта. Тя ти дава възможност да бъдеш по-близко до себе си, да имаш по-добра концентрация във всичко, което си пожелаеш и особено вътре в тялото си, което е много ценно за всички спортове. Успяхте ли да запазите всички най-добри танцови двойки, защото знаем, че ролята на треньора може би до голяма степен е психологическа, да определи точно като характер кои момчета и момичета ще си паснат. Предполагам, това е също една много отговорна работа. Значи, още от 20 години, когато завърши моя първи випуск, реших, че запазването на танцовите двойки не е избор на треньора, а е избор на осъзнаването на самите състезатели, каква цел имат, кога се е постигнали, доволни ли са от това, което правят, насищат ли се на първите медали, на първите места, на славата, могат ли да издържат на нея, могат ли да каляват духа си до последно. Това е техен избор. Значи, аз винаги съм казвала, че се старая да бъда от този тип треньори, при които децата отиват сами. Аз не вербувам деца, аз не агитирам деца, аз създавам и обучавам. И мисля, че така съм си на мястото. И когато давам всичко от себе си да създам състезател, да направя най-добрата селекция, селекцията в днешно време е страшна сила, поради проста причина, че няма избор за да пробваш селекции. Тоест, ние малко треньорите сме поставени в шахова позиция. Какво? Да направим от нищо нещо. Тоест, ние не избираме, а просто се опитваме да направим селекцията прекрасна, дори да ни харесва 100%. И истината е тая, че когато нямаш богат избор,
винаги минаваш на компромисен вариант. Не винаги е така. Аз съм говорила с моите колеги от Русия, от всички европейски страни, точно по този въпрос. Има държави, в които клубовите са толкова малко, че те си създават с това удобството да правят по-перфектни селекции. Малко клубови, много деца, много добри съчетания. В Русия там е империя. В Руската федерация има 25 000 двойки. Това са 50 000 състезатели регистрирани. Значи смятайте за каква конкуренция става въпрос. Там дисциплината е велика. Защото вътре учебният процес, тренировъчният процес преминава през най-хубавите атмосфери. 100 човека, забравяш си обувките, тихо напусни. Този не ти е приятен. Пречиш на останалите. Тихо напусни. Дисциплината е жестока. Самите те осъзнават колко трябва да са точни, колко трябва да са прецизни, колко трябва да уважават човека, с който играят. Колко е важно треньора да те хареса. Колко е важна любовта на треньора точно теб да избере за състезание. Нали разбира, че удобството там отвътре. Разбира се, всичко си има недостатъци, защото трудно се реализират многото състезатели. Нали, на състезание, например, има състезания с много двойки, обаче има и други държави. И там има голяма конкуренция. Не всички могат да отчитат. Не всички могат да се реализират. В Молдова има само 2 силни клуба, обаче са много силни, защото са само 2. Пътуват за този спорт другия град. Нали разбирате за какво става въпрос? На времето, когато аз стартирах като треньор, беше много весело, забавно и настроенията на хората беше различно. Цялата ми формула беше много различна. Аз от 100 деца избирах 10 и те бяха шампиони. Изпити провеждах. Сега никакви изпити не провеждам, защото времената изискват друго мислене. Значи, всеки може да се научи да танцува. Защо трябва задължително да бъде състезател? Състезател означава да откриеш таланта в себе си, който не те оставя вкъщи да стоиш, който те тегли към залата, който те кара да не се уморяваш, който те кара да търпиш всичко, който те кара да не забравяш, че можеш да имаш звездност, който те кара да отидеш на състезание, да увеличиш тренировките си и те кара да спечелиш, да се качиш на тази стълбица, да погледнеш всички от най-високата точка и те кара още веднъж да се повтори този миг, да те накара да отделиш малко повече време, да те накара да забравиш за дискотеките, когато твоите съученици се хвалят с емоциите, да поставиш на приоритети в живота си, да се каляваш в тях и звездността да я опонираш в един момент, когато се превърне в слава и да поставиш така мисленето си, че да не те разруши. Защото славата за мен е винаги разрушителна. Много трябва да си силен, за да издържиш на нея. Винаги можеш да вземеш първо място, но не винаги можеш да останеш дълго там. Може би продължава тази тенденция да няма и някаква завист между клубовете. Има много смесени двойки от различни клубове, от Стара Загора, от региона, дори от цяла България. Абсолютно си прав. Това е временно явление. Българската федерация взема решение от 1 януари 2017 година това да не се случва повече. От гледна точка на това, че не е правилно. Ние сме чифтов спорт, значи сме групов спорт. Да, така няма как се определи кой клуб е работил повече. Да, това е от една гледна точка. И второ, не е правилно спрямо закона на спорта. От гледна точка на това, че чифтовия спорт е едно между солов и между група, защото не е група 2 човека, но те са мъж и жена. Момче и момиче. Липсата на достатъчно партньори за селекции е принудило децата да ги съчетаваме с подходящи от други градове. И аз имам такива двойки. Не, че е много удобно за децата, но е изход някакъв да не спрат да се състезават. После много причини могат да се намерят, поради които
една танцова двойка, дори и много добре развиваща се, в един момент да спре. Да, заради образованието отиват да учат в различни градове и така. Това е най-безобидната причина. После, както ти казваш, спортната злоба, тя е една негативно за мен, облечена в много хубава позитивност. Ако нямаш такава, поне в едно 10%, няма да ти е достатъчно да се пребориш, защото спортната треска е едно присъствие на всяко състезание, което не се вижда с очите, защото става въпрос за енергийна треска на телата на спортистите. Когато са калявани, тя е много силна и попадаш в това поле, масово е полето, защото и родителите се притесняват за децата. Всички се притесняват. Не е злобно, но се притесняват. Притеснението е друг вид вибрация. То не е шик. И когато всичко това се облича под едно понятие спортна треска, която попадаш там, и ако ти не си силен да издържиш на нея, става много трудно. Абсолютно си прав, че има и спортна злоба. Значи тая спортна злоба, за която ти загадна, аз напълно те разбрах. Аз огледах едната страна. Другата планина на спортната злоба е, или другата и светлина е тази, че не мислиш за своето развитие, а цениш падението на другия клуб. И на местно ниво аз лично съм над тези неща. Много живот мина в този спорт и осъзнах, че няма да имам идеи, няма да се развива моето творчество, няма да съм актуална, няма да продължа в същия дух, ако аз изпитвам злоба към останалите. Пък имам позицията, че съм най-голяма по възраст, че всичко е създадено от мен. Нали, аз съм учител на другите клубове. Няма такъв, който да не е минал през моя клуб. Трябва да се остана като учител. Не мога да мразя бивши ученици или така. Те имат нужда да се развиват. Те избират пътя. Въздух има за всички. Но всеки трябва да работи съзнателно и да се направи правилния избор. Какъв ще бъде? Аз лично съм позитивно настроена към моята работа, към моя спорт, към моите лица, към това, което правя. Обичам, приятно ми е, че се развивам също, непрекъснато ходя на семинари, в чужбина, навсякъде, защото ми е интересно. Интересни са ми скоковете на някои двойки, които години ги наблюдавам и изведнъж в моите очи прекалено високо се преместват. Значи има причина. На мен ми е интересно как се случва това. Защото лично аз искам да съм на ти по този въпрос. И не се срамувам да кажа, че аз също се развивам. В края на разговора отново да кажем все пак практическа информация. В неделя целият ден входът е свободен, предполагам. Всички, които искат да видят един красив спорт и атрактивен също време, да послушат хубава музика, могат да дойдат в бивша зала Дезио, сега зала Стара Загора. Да. Пак там ще се проведе. Могат да дойдат от 10 часа в диапазон от 10 до вечерта 9:30. Ще се въртят различни кръгове на танци. Програмата е изнесена, те могат да я прочетат, ако имат симпатия към точно определени хора. Ако имат симпатия към изгряващите звезди, трябва да бъдат сутринта. Ако имат желание да видят зоналната надпревара, тя е пак на републиканско ниво, да заповядат в следобедните часове от 1:30. Ако искат да видят открития турнир за високите класове, за високите класи, да заповядат след 3:30. Ако искат да видят Купа Стара Загора, да заповядат след 5:30. Гала вечерта на отсятите двойки ще започне от 7 часа. Така че има разнообразие. Добре дошли. Да. Пожелавам им приятни мигове. На нашия отбор пожелавам да дадат всичко от себе си, да се представят отлично, да бъдат оценени обективно, да се върнат щастливи, да бъдат доволни. Много се радвам, когато почти всички са доволни.
Не само от моя клуб, от цяла България, за да могат да поискат пак да дойдат. Благодарим ви за участието в това предаване. Ще проследим и ние състезанието в неделя.